На гости ми е едно момче, което се вълнува от живия живот и ни среща с хора, които все още не са забравили, кои са истински важните неща. Като например, красива природа, тишина, домашно отгледани продукти и вкусна храна, грижата към животните и преклонението към утрото. Когато обаче отидеш в големия град, мозъкът и сетивата закърняват и ежедневето те обезмисля. Да се изгубиш нарочно е написана от едно изключително смело, савантюристичен дух момче. Здравей, Крис. Добре е дошъл при нас. Здрасти. Благодаря за поканата. Благодаря, че се отзова. Разкажи ни, кога започна това пътешествие? Как се роди идеята за него? Идеята се роди съвсем случайно, тъй като аз много обичам да пътувам с БДЖ и си пътувах и гледах различните хора в купето, хората, които слизаха, качваха се в влака, различните малки гарички, които минавахме а, и просто се замислих а, колко ли интересни истории имат хората, живееки в ни такива малки до ни такива малки гарички. И така ми е хрумна идеята да направя едно пътешествие, пътувайки само а, сред затънтени къчета на България. Така, така се роди. Между другото, първо се роди идеята за книгата. А, и така си го представях в формат на книга. И след това, така, като я развих малко повече, тази идея ми е хрумна, че може всъщност, да създам една поредица от това. Чудесно, имаш свои спътници. Кои са те? Разкажи ни. Да, Ясен, Атанасов и Анастас Шипков, с които се запознах по различни пътища. С Тас, който ми е колега в Натвис, се запознахме в Натвис. А пък Ясен, който сега е в Натвис, защото всичко се върти <laughs> около Натвис. С Ясен се запознахме, защото имахме много общи приятели. И всъщност той един ден ми писа, тък му се беше върнал от Германия, там учеше бизнес и всъщност се върна, защото там не намери своето място. И така веднага, като му разказах а, за идеята, той много се надъха и така екипажа беше събран просто от хората, които по някакъв начин срещнах около мене. Чудесно. Разкажи ни за незабравима случка. А, която незабравима да случка? за с читателите, които все още не са се докоснали. Ами, всеки ден се случваше нещо, което наистина надминаваше моите очаквания. А, тъй като за мен е, като режисьор и създател на този проект да, да, тръгнем без никакъв план е да, рисково. Това ще тъй, рисково. ще те попитам. Имахте ли определен маршрут? А... Ами, режисирано ли беше? Не, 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 не. Никак даже. Даже много хора ме питат, а всички тези проблеми, с които се сблъскате, неща, които се случват, режисирани? Не, не го те не очаквах. А, но пък се радвам, защото ето стана едно интересно приключение. Но всъщност знаехме, че искаме да обиколим България и разделихме България на различни области. Искахме да минем през всички. Това беше единствения ни план. Нямаше... точка? Точка беше София. И тръгнахме през на България, Дунавската тревина, Черноморието и оттам нататък вече под Балкана и планините Рила и Пирин и Родопите. И обратно към София. Така че беше едно приключение, в което всеки ден се случваше нещо незабравимо. Аз нямах кой знае какви очаквания, тъй като наистина не знаех какво може да се случи. А, спахме където намерихме за добре. Последните две седмици почти нямахме пари, обаче въобще не го усетихме, защото хората просто ни а, хранеха и ни гощаваха. Как реагираха те, когато вие им разказвахте защо го правите? Ами. Много от възрастните хора се радваха, че така, има млади хора, които пътуват, посещават техните села, които уж с нищо не са известни. А, но имаше и а, такива срещи, в които хората казаха просто, вие си губите времето, няма смисъл, по-добре заминавате за чужбина и, или пък имат свои семейство някъде в чужбина, или по някакъв начин нещо а, им се случило, което така им отнело. Вярата, че всъщност неща могат да се случват готни в България. А, така че имаше и от двете крайности срещи. Да. Но да. Да, гледахме да продължаваме напред. Какво е най-ценното, което ти дадоха тези хора, с които се срещнахте? Ами. Какъв беше твой урок? Може би не един ден, да? но. Да, най-ценното, може би за мене беше, че успях наистина да, да усетя България като дом. Независимо, че не знаех. Много често къде се намирах а, и бях сред непознати хора, просто се чувствах у дома, чувствах се вкъщи, просто хората бяха толкова ведри и са толкова ведри. Аз вярвам, че всъщност това е нашето приключение, ние сме го разказали, но ако човек иска да направи своето приключение, то би усетил същите емоции. Може би с различни хора, но, но така ли е, че същите емоции. Така че, а, да, препоръчвам хората да се губят. Чудесно. Ако трябва да направиш една съпоставка на българина, mm -hmm. ако, примерно, разгледаме града и селото, да. къде е проблема, да кажем, че човек, когато дойде в града, забравя много неща? И защо хората са по-сетивни, по отворени mm -hmm. Ти не спомена, че някой се е усъмнил, че сте, примерно, кръци? Или, примерно, да ви върна? да? Имаше, кажем. имаше такива случки, но бяха много, много рядко. Да. А, всъщност имаше даже едно село, в което кмета започна да ни, да ни преследва, защото си мисли, че сме кръци. Но пък, а, той си беше в правото, защото съвсем скоро се случили някакви кражби в това село, така че да. той си пазеше. Се, пак, село. значи, се, а, закона работи. Някакъв... Да, но, но всички, всички тези случаи така бяха много малко, 3-4 да. огромна част от хората нямаха никакви съмнения, и просто бяха готови да помагат нещо, което. Може би сме изгубили в а, така живейки в големия град. Е, си. Времето да, да спреш да си поговориш с някой, да отделиш време на някой. Не знам, не знам. Опитвам се и опитвам аз се да фана на, на такива ценности, които има хората, които живеят в по-малки места. И да се наслаждаваме на. не знам, на деня и на случващото се, и да бъдем малко повече тук и сега. Така, да, прав си. Колко време продължи вашето пътешествие? А, пътувахме 33 дни, което а, ни беше всъщност а, нашето лято и трябваше да спрем, защото просто почвахме надвис <съща> и трябваше да се върнем за, за учебната година. И така, всъщност да, беше нашето последно лято като тинейджери. Хм, чудесно, има и прекрасни снимки. твое дело ли са? Ами, също общо, общо ли са, да, са да, заедно а, цялото време? Да, всъщност всеки имаше камера в себе си, която беше негова лична, и имахме един полароид, който носихме с нас и така снимахме портрети на хората, които са си автентични, директно сканирани и сложени mm -hmm. в а, книгата. Идеята ми, а, я, беше да се усеща като един личен дневник. А, тъй като всеки ден аз като пътувах си водех дневник с а, случки, имена на хора, които сме срещнали и какво ни се е случило през този ден. И съответно след това развих този дневник в разказите, които ги има сега в, а, в книгата. Чудесно, как отреагираха вашите близки на това ваше хрумване? Ами, а, първоначално всички се радваха, а, нали, особено в къщи, така звучи интересна идея. Обаче, когато започнаха да осъзнават, че аз наистина ще го направя, <laughs> т.е. ще, ще тръгна и така да живея един месец без да знам много къде ще спя и какво ще ям, така малко почнаха да се притесняват. А, но а, с смс и обаждане там, където има обхват, така успява да ги успокоявам, че съм жив и здрав от време на време. И така, и сега се гордеят с това, споделят нашите с колеги, съседи, <laughs> кой ли още не. По какво се различаваше денят ти от нормалният ти ден в града? Защото знам, че ти си влогър. Ежедневието ти е свързано с това да срещаш много хора, mm. да си социален. По какво се различаваше там ежедневието ви от тук ами. В София? Първо нямаш крайна точка. А, това е нещо, което така, много ни освободи, че нямахме кой знае какви цели през деня. Разбира се... Някой ден искахме да се пострижем, друг ден искахме да се изкъпем, но общо взето извън това нямаме среща, която гоним а след това, ня, не знам, някаква задача, някакво. Да. Нямахме нещо конкретно, което работно да знаем, че трябва да свършим. И, и то просто мина това време и мина в едни приключения. Така че беше, всъщност, от самото ставане на ни беше супер различен. Първо събуждаме се а, сред природата. Имаш ли аларми, с да попитам? Аларми понякога път си, да, си на, така, защото исках да хвана разни изгреви. А, но всеки ден различно нещо горе ни будеше. Дали ще са стадо овце, които минават покрай нас, дали ще жегата в палатката, дали ще са комари, дали ще... Не знам, какво ли още не, а, но Различни ни бяха алармите. Понякога път бях и от телефона, да. <съкъв> Чудесно, значи те са били свързани с природата. Да, едно цяло бяхме, дълго време. А, има ли място, което толкова много места, които сте обиколили в България, ти си избра да живееш или да останеш там за повече време? А, дали бих живял? Да, на някои от местенцата, които посетихте. Да, бих на много от тях. А... Имаш ли любим край? Ниродопита определено беше най-интересно. Просто то е една вълшебна планина, която е заредена с толкова много магии и приключения. Там е чудесно. Имаше, примерно, имаше едно село, в което наистина, наистина нямаше обхват. Няма интернет, няма телефони, няма нищо. Да. И хората. А то беше до Смоля на Носелце и хората си комуникираха, като си викаха един на друг. И то, защото беше на един хълм, всъщност на няколко хълма и ти за да стигнеш до някой друг човек на съседния хълм, просто викаш. И, и, беше много интересно и там, там останахме примерно на два дни. Това беше единственото място, което останахме повече от един ден. Просто успяхме да се заредим а, така малко батериите да поспим е, повече и да, там бих живял, също това село, което е снимано корица корицата. Да, откъде е корицата? Това е изкръското дефиле до Лакатник. Вече значи наблизо. Да, да, да. Това беше първия ни изгрев заедно и беше много интересен, че примерно тази снимка а, ако е снима... Е снимал, да? А, аз си настроих просто телефона между ни храсти. Скочихме тук надолу. Въобще не очаквах, че ще излезе толкова емблематична снимка. <сък> да, а, но да, беше просто такава on the go с телефона и... И реално бяхме си паркирали колата някъде долу. Спахме тук в а, една махала и трябваше целият тол път сега да го минем пеша. Бяхме го минали късно вечер през нощта нагоре. Ти спомена, че много обичаш да пътуваш с влак. Имаше ли пътища, които пропътувахте и с железницата? Да, естествено линейката имаше. А, бяхме си купили едни така много интересни дрехи от а, една втора употреба в село Смилян и. Облякохме ги, естествено, това беше повода да ги облечем. Оставихме, обръзнахме си, оставихме само по един мостак. И така. А, класически се качихме малко да се положим в теснолинейката и беше много приятно. Чудесно. Разбирахте ли се, имахте ли някакви противоречия относно на това къде да тръгнете, какво искате, дали да спирате, а ми... да се връщате? Да, да, определено. Всъщност ние сме много различни характери и тримата и... Това пък за мен е така, е много забавно. Защото просто нали имаме едни такива приятелски спорове, които. Имаше много спорове, да, къде да потеглим, какво да направим сега, обаче някакси Успяхте да... да успяхме да, да се придвижваме и да пътуваме някакси в една посока, така и, и мислено. И просто един ден решихме, че за да бъде най-честно и да не се караме, просто оплуваме картата, ще се редуваме, всеки си завързва очите и ще забива пръст някъде на карта и там трябва да отида. Така че там няма сърдите, смисъл, то не, не мога да го прецениш. и там пак това ни закара в някакви места, където имаше много интересни истории. Всичко е описано в книгата, сега няма да спойлвам тук. Чудесно и да споменем, че също така е екранизирана. Да в, каналът, а, в да, в моя канал в YouTube има всичките серии има го и изгубено като филм. Чудесно. че ти си... ти си режисира със сега да, да. монтажа? А, монтира го заедно с един приятел Дани Колев също от Натвис колега, а, с който от самото начало много бързо кликнахме и започнахме да работим по различни проекти заедно. А, така че с него сме гледали часове, часове материал, докато успеем да навържим някаква история във всеки епизод. Прекрасно. Имаш ли отзиви от хората, с които сте се срещнали, ако сте гледали или чели книгата? Ами за книгата се още не съм чувал отзиви, но често се случваше да виждам някой коментар от, примерно, внук на някоя баба, някой дядо и те пишат, о, това е моята баба, това е моят дядо, <laughs> много яко, че сте минали. А, така че беше интересно, че някакси така съм оцелил даже от една страна нали, възрастните хора, които ние срещахме, от друга страна пък внуците им, които са в интернет пространството. Така е, да. И за финал, какво ти се иска да подариш на ума и душата на читателя? Ами, с книгата много исках да, да вдъхна малко такава, свежа надежда, че нещата може да, да се оправят в България, че всъщност неща се случват в България и че красота има навсякъде около нас. И пак казвам, това е нашето приключение. Ако посветим още едно лято, пак няма да ни стигне да обикаляме красивите места на България. Така че красота има навсякъде. Това е нещо, което исках да, да покажа. Просто трябва да имаме да някакси. Очите. Да, очи да го видим и любопитството така да се заражда в нас. Благодаря ти много за този разговор. Благодаря за поканата. На добър час. Мерси. С Крис Захариев си говорихме за неговата книга Да се изгубиш нарочно.